Здравейте, приятели и любители на пътешествията! Аз съм Деница, а вие сте с предаването Дестинация България. Днес туристическата ни разходка ще започне от сърцето на източните Родопи, а именно селището Маджарово. Наш гид ще бъде Ники Терзиев от Българско дружество за защита на птиците. Ники вече ни очаква. Останете с нас! Източните Родопи са митична планина, пленявала сърцата на хората още в дълбока древност. На 70 км южно от Хасково се намира град Маджарово, в близост до река Арда. Това е най-малкият град в България след Мелник. От всички страни той е защитен с стръмни и ронливи скални масиви, спомен от отдавна отминалата слава на действащ вулкан. Днес всичко това е заменено с чистите води на река Арда. Тук реката описва някои от най-живописните си меандри, а над тях се извисяват скалните комплекси, дом на последните лешояди в България – белоглавия и египетския лешояд. Днес заедно ще се потопим в света на дивото и ще научим много интересни факти за тези птици, наричани още властелините на небето. Здравей, Ники! Здравей, Деница! Откъде започваме? Най-пред добре дошли в Маджарово. Започваме от Природозащитния център на Българско дружество за защита на птиците. Ще ви покажа част от нашата изложба, която имаме на втория етаж. Останете с нас, за да видите изложбата. Съдължително. Вече се намираме в Природозащитния център. Повече информация за него ще ни даде Ники. Ники, къде се намираме в момента? Най-напред намираме се в информационната част на Природозащитния център на БДЗП, на Българско дружество за защита на птиците. Тази зала е създадена с една единствена цел и тя е да популяризира невероятната природа, която има тук в района на Маджарово. Пред нас стои една карта, която е на цялата долина на река Арда. Западната част представлява язовир Студен кладенец, а пък източната част е язовир Ивайловград. Маджарово се намира по-близо до Ивайловград, до самото място. Честно казано, ние се намираме тук в тази част, която ти виждаш в момента, както е релефната карта. Да. Това е домът на лешоядите, както ни обичам да казвам. Много често самият център е известен с това, че се нарича центъра на лешоядите, точно поради тази причина. Едни от най-редките грабливи птици, една от най-запазените природи в България, на Балканите, направо в цяла Европа, се среща тук, в този район. Точно за това е толкова ценно ние да го съхраним и да го опазим. Самият център е създаден с цел не само туризъм, а и популяризиране на тези видове. Защото хората, когато познаят това, което имаме, те го обикват и така го запазват. Старата максима. Това е нашата цел, в крайна сметка, нашата организация. Част от скалите може да ги видиш тук, те са маркирани в бяло. Цялата зона с целия релеф, който казваш, както забелязваш, не навсякъде имаме защитени територии. Всички бели точки, които виждаш около носа, това представлява, така са маркирани скалите, където са защитените местности по националното ни законодателство. Защо са защитени местности? Защото на тези места се срещат редки видове и не искаме да ги опазим. Те са главната туристическа атракция в района на самото Маджарово. По-късно ще можем да ги разгледаме, като се спускаме по самата река Арда, което ще бъде незабравимо изживяване за вас. Ники, защо точно тук се намират най-редките видове лешояди? Една от причините е, че самата местност е много добре съхранена, много добре запазена. Освен уникалното местообитание, което имаме, условие да бъде съхранено биоразнообразието, разбира се, отношението, което имат местните хора. А местните хора имат изключително положително отношение към дивата природа. Затова тук може да видите лешояди, може да видите вълци, може да видите чакали, може да видите диви котки и всякакви други животни. Това е главната причина да има толкова много туристи в Маджарово и това става толкова популярна туристическа дестинация. Ето, че и вас доведе тук. Едно от най-важните неща за нас като природозащитници е да направим така, колкото си може по-популярно да стане това място. За да могат хората, когато дойдат тук, да го обикнат
и така да го съхранят за по-дълго време. Имаме уникални дъбови гори, които са прекрасно местообитание, а местообитание означава място, което обитава дивите животни. Това е домът на дивите животни. Така че Маджарово можем да го наречем, освен района, където може да видите лишояди, може да наречем също, че това е последната крепост на грабливите птици в България, където те се срещат в естествения им вид, съвсем диво състояние. Нещо повече за самата долина на река Арда. Вече няколко пъти споменахме, че тук се срещат лишоядите. Много често хората ми задават въпрос, защо лишоядите са толкова важни. Супер важни са. Значи те имат ключова функция в природата, екологична функция. Те са санитари, нещо като въздушно ХЕИ, което почиства район, обаче никой не им плаща на това отгоре. Така че е икономически устойчиво за нас. Какво правят лишоядите? Най-важното нещо, което правят. Те просто изяждат умрелите животни. Като изяждат умрелите животни, всъщност по този начин почистват мършата. И така правят нещо като превенция на болести и зарази, които могат да се разпространят след здравите животни. Точно затова те са санитари, затова така ги наричаме санитари. Супер ключови. Един прекрасен пример, който не е от България, а от Индия, но ние живеем на една планета, всичко е свързано. Ето в Индия, през последните 20 години лишоядите там изчезват с огромна скорост. Ще дойде един момент, когато в Индия ще има места, както тук в Маджарово, където ще останат на определени места само лишоядите и хората там ще полагат специални усилия да ги опазят. След като изчезват лишоядите, се увеличават многократно паразитните заболявания сред децата. Кучешкатения, например. Преди да потеглим из красивите меандри и защитени местности по река Арда, предстои да научим още любопитни факти за начина на придвижване на лишоядите. Друго много интересно нещо за самите лишоядни птици е, че те обичат определени места, през които да преминават. Никога не преминават покрай водата, защото във водата не се нагрява достатъчно и не пуска достатъчно горещ въздух нагоре. Те хващат термиките, както ни обичаме да казваме. Нещо, което е много интересно за лишоядите, е начинът, по който те се придвижват. Те не са достатъчно добри летци, обаче ако ги наблюдавате, имат крила подобни на щъркелите, широки и дълги. Причината да имат такива крила е, че те обичат да хващат термиките. Това са горещия въздух, който се нагрява на земята и се издига от повърхността на земята. Когато хванат термиките тези лишояди, те могат да се придвижват на големи разстояния без особени усилия. Това е причината египетските лишояди, когато мигрират, да тръгват от България, да избират само сушата покрай Турция, стигайки чак до централната част на Африка, а не директно през Средиземно море. Заради горещия въздух. Те използват, както ни обичаме да казваме, нещо като въздушни асансьори. И как го правят? Тръгват и се въртят във въздуха, докато набират постепенно височина. Въртят се, издигат се все по-високо, докато най-накрая стигат до определена точка, достатъчно високо. Хванали с асансьора, стигнали са до най-високата точка, до която могат да стигнат. Искат да се придвижат обаче от това място. Ако това е България, искат да стигнат, да кажем, до Африка. И как стигат? Качели са достатъчно високо и както ние обичаме да казваме шофьорите, пускат по инерция. Стигат до това място, защото така се изпускат постепенно. Използват планиране. Ако разстоянието, което искат да преодолеят, е достатъчно прекалено голямо и не им стига едно изкачване, те просто се намират в втора зона, където има термика. Използват нея и по абсолютно същия принцип качват се нагоре, докато стигнат до точката, която им трябва и пускат много по инерция. Това е начинът, по който те се придвижат. Точно за това е важно. Друго нещо много интересно, което всички посетители могат да видят в информационния център, е начинът, по който мигрират египетските лишояди. Те са световно застрашен вид и са страшно рядки. Слава Богу, все още ги има в нашия район. Това, което ние правим като природозащитници, поставяме едни устройства, сателитни предаватели, които са горе-долу, колкото мобилния ми телефон, които са леки, поставят се на гърба на самата птица. Е доста мънички. Където и да ходи птицата, получаваме информация къде се намира точно тя. И ето ви схемичката, която показваме. В България вземаме млада птица, точно преди да излети от гнездото, поставяме сателитния предавател. И след като дойде момента на нейната миграция, тъй като египетските лишояди са като щъркелите лястовици, те мигрират, отиват в Северна Африка, когато е зима. Виждаме тук как можем да проследим съвсем спокойно пътя на птицата. Минава през Турция, виждаме как обикаля Средиземно море, не пресича Средиземно море, пресича Сирия, Йордания, през Египет и попада в централната част на Африка. Целият този маршрут може да бъде повече от 3-4 хиляди километра, което е невероятно приключение за една птица, която е на 4 месеца. Буквално, откакто от дете се е превърнал в голям мигрант. Страстен пътешественик. И отново, причината, поради която те не пресичат водата, е просто защото няма подходящи термики там. А птиците избират по-лесния маршрут, дори той да бъде по-дълъг.
се намираме на река Арда. Сега ни очаква да изживеем едно страхотно приключение – плаване по самата река. Тук при нас е Марин, който ще ни помага. Здравейте! Здравей, Марин. Благодарим ти, че успя да ни осигуриш 2 каяка, с които ще плаваме. Така, ентусиасти ли сте? Да, готови сме. Да. Страх ли ви? Не, въобще. Тогава да направим малко инструктаж и тръгваме надолу по реката. Готово. Първо по една жилетка да сложим. Слага жилетка. Аз съм старо куче и ще сложа само моята. Разходката ни по река Арда започва. Тя образува едни от най-красивите си меандри с обширни пясъчни плажове, които наистина си заслужава да се видят. По време на плаването сами ще имате възможност да се убедите в красотата и биоразнообразието тук, край живописното Маджарово. Арда е може би една от най-впечатляващите реки в България. Тя извира от връх Ардин в Родопите и се влива в Марица на гръцка територия, като по пътя си образува уникални меандри. Това са извивки на речното корито, които образуват формата на подкова. По пътя си реката изминава 250 км, като захранва с вода 3 от най-големите язовири. С дясната почваме, нали? С дясната ръка почваме. Да почваме ли да гребя? Виж как самата вода се наводи сама. Да. Само, че сме много на плиткото, нали? Греби, както решиш. Да. Без да бързаш, не дей загребва много. Не е нужно да гребеш много. Ето, супер, това е ритъмът ти. Супер си. Да, виж, просто защото си има... Да, супер. В момента гребем до растителност, която е до самия бряг. Това е така наречената крайречна растителност, която стабилизира бреговете на реките. И е толкова важна, за да нямаме големи наводнения в страната. Периодично имаме свлачища в България. Една от главните причини е, че унищожаваме истинска здравата растителност. Не винаги това е правилното нещо. Гребем широколистна. Това е големия гарант за това да имаме голямо разнообразие от животни и растения. Дъбовата гора е естественото състояние, равновесно състояние на умерените ширини, където се намира нашата държава в България. Така че тази крайречна растителност е естествена, както се казва. А там виждаме едно земеродно рибарче, което току-що премина. Голямо разнообразие. Скалите срещу нас са Кован Кая. Това е тази скала, която се намира северно от моста, по която показах на картата до площадка. Защитена територия, тук е домът на лишоядите. Оставяме никакви други следи, освен прекрасните спомени от това място. Макар и малки по територия, източните Родопи се характеризират с изключителни природни богатства и осигуряват дом на близо 200 вида растения и 4300 вида животни. Освен белоглавия и египетския лешояд, с мистичния си полет в реката може да се забележат и черни щъркели. А сутрин долината се оглася от многобройните пойни птици – слави, авлиги, чинки, планинска стърчеопашка. Източните Родопи предлагат дом и на двата вида световно застрашени сухоземни костенурки – шипобедрената и шипоопашатата, които тук се срещат в една от най-големите числености в България. Сред дъбовите гори, скални комплекси и многото защитени местности в района можете да видите редкия родопски силивряк, над 30 вида орхидеи и тракийски магарешки будил.
Ето едно от нещата, които си говорихме за река Арда. Тя е уникално местообитание. Точно срещу тебе в момента са скалите на Кованкая. Това е защитена територия, която е обявена изцяло с цел защита на редки грабливи птици. А под нас се намира меандъра на река Арда, един от най-известните меандри в района. Толкова много снимано от чуждестранни и от български фотографи. Едно прекрасно място. Местообитанията тук са просто чудесни. Широколистните гори предоставят възможност да се развива много дивеч. Както си говорихме с тебе, долината на река Арда е последната крепост на лишоядните птици. Ето, даже може да ги видим, те са отгоре над нас. Да, ние сме нещо като гости в това място. Ето другия египетски, който е пред Белоглавия. Виждаш ли, тази по-малката птица, която е отпред? Тя премина пред скалата. Виж колко е по-малка в сравнение с Белоглавия лишояд, както ти го показвах там на информационното табло. Значи тук е местност само с защитени обекти. Да, има такива 5 от защитени територии, които са много ключови и много важни за опазването на природата. Обаче тук е яко нахвана течението. Въобще не успявам да му насмогна. Може ли по-да усилиш темпо? Раз, два, давай. Раз, два. По-дълбоко с повече сила. Раз, два. Раз, два. Това вече е за тренировка на гръб. Сега кажи, че не е кеф. Давай! Раз. Още малко, още няколко метра и после ще обърнем по течение и ще минем покрай тях. Само да изравня носа. Раз, два. Раз, два. Най-известният меандър на реката. Виж отсреща патрон Кая колко е голяма. Това цялото, което го виждаш в момента е патрон Кая. По тези скали, виж колко са живописни. Те са еднотипни скали. Геологичната история е много интересна, но после, ако искаш, може да попитаме Марин. Той знае доста за този район, той може да разкаже няколко по-интересни факти. И виж тук вдясно от нас преминава чапа, сива чапа. Тук виждаме някакво много интересно цвете. Марине, може ли да ни кажеш нещо повече за него? Да, това е силивряк или силивряк. Един от символите на Родопа планина. Много интересно цвете. Хаберлея родопензис се казва на латински. Много интересна способност има, може да изпада в хибернация. Тоест много години може да седи почти като умряло, без вода и съхнало. И след като отново има влага наоколо, цветето възкръсва. По принцип малко такива растения има изобщо на Балканския полуостров. Като цяло е много красиво цвете. Сега тук малко е прецъфтяло, останало е едно цветенце. По принцип май месец повече на северните склонове, но това е едно от най-източните находища в България. Всъщност да не кажа, че може би е най-източното находище. В момента сме някъде на около 140 метра надморска височина и може би е и най-ниското находище в България. След разходката по живописната река Арда, предстои да научим още любопитни неща за красивите и впечатляващи скъпоценни и полускъпоценни камъни по поречието на река Арда. Не мога да не споделя, че в ръцете си държа истинско злато, нали така? Значи с изключение на този халцедон мънички, другото са камъни с сантиментална стойност. Въпреки всичко аз ще ги задържа. Сега да намерим някой по-хубаво камъче. Ето един халцедон. Виждаш ли го? Значи виж какъв е прозрачен. Халцедона всъщност е силициев двуокис, като кварца, само че няма тази кристалната структура като кварца и е полукристален или аморфен, да наречем, че е аморфен. Той е много интересен. Това всъщност е тая течната част от вулкана, хидротермалния разтвор, когато е изригвал вулкана, е влязал между разни камъни, слива се с други минерали и тогава всъщност халцедона образува най-красивите ахати. Ахат като минерал няма, ахата е рисунката на камъка.
Значи, когато камъка се среже, после се шлайфа, полира грубо, финно и накрая рисунката на камъка се нарича ахат. И всъщност халцедона, заедно с кварца, така образуват най-хубавите кристали. Сега, ако се поразтърсиме малко, може да намерим и аметист в аметистче. Примерно това виждам тук. Да, това е... това е интересно, да. Ами всъщност това е кварц. Само че, когато е отцветен в лилаво, кварца се нарича аметист. Сега той е малко, понеже Арда го е търкаляла и го е загладила, естествено шлифоване, но като цяло това е някакъв блед аметист. Аметист е един от разновидностите на кварца. В България 5 или 6 вида кварц се срещат и това е един от видовете. Сега, ако погледнем, също може да намерим червени, зелени яспис, които също са силициев двуокис. Пак имат по-аморфна структура и да кажем, това може да не е елитния яспис, но да кажем, че е зелен и че... Да. Също е скъпоценен камък. Полускъпоценни камъни са, да. Значи халцедона, аметиста са полускъпоценни камъни. Да. Интересни са. Тук даже, ако... Ами не. Не, това са монокристалчета на кварца, които са много мънички и са се сбили един в друг. И залъгват, че са ценни камъни. Ами всъщност ценно е, когато е монокристал. В смисъл един кристал, който да кажем е стърчи. И сега ако потърсим малко, дайте да потърсим и ще намерим камъчета. Ами това се нарича жилест аметист. Виждаш, това са пак такива монокристали, които са се сбили един в друг. По-интересното е, когато, да речем, имало кухина и аметистата като нараства, остават монокристалите да се стърчат такива като пирамидки, като връхчета, тогава е много, много интересен. А как може да ги познаем? Аметистите по лилавия цвят, така ли? Да, лилаво е, да. Това е вид кварце и е полускъпоценен камък. Да речем, че може би около Маджарово това е най-интересната находка. В смисъл, аметистите тук наистина са много, много популярни и много красиви. Да, този е червен яспис. Ясписът се цени, когато е голям, плътен, ненапукан, така по-мазен. Той сега малко... Не е най-елитният яспис в света, обаче... Въпреки всичко го имаме. Става, да. Хубав е като яспис. Ники сигурно ти разказа, Маджарово е стар кратер на вулкан. Някъде преди около 30-35 милиона години е изригнал и по-интересното е, че е изригнал в дъното на едно палеогенско море. Значи всъщност той е подводен вулкан. И сега геолозите спорят дали Маджарово трябва да се нарече калдера или не. По принцип калдера на испански означава казан. И това е геологичното наименование, когато кратера пропада. В Маджарово също има пропадания, но е спорно чисто геологично дали трябва да се нарече калдера или не, но със сигурност е двукратерен вулкан. Голямата дупка е самия град Маджарово, а пък преди малко минахме покрай малкия кратер, покрай Кованкая и всъщност Арда после пресяква вулкана. Вижте един перфектен халцедон. Ето го халцедона. Виж. Значи той пък е зелен. Ами той е зелен, оцветен благодарение на медта, която е в него и по повърхността. По-скоро отвънка се е отцветил допълнително. Всъщност основното е, че в него липсва типичната кристална структура за кварца. Той е много близък до кварца, същия химичен състав, но не е кристален. Да кажем, че е аморфен. При по-висока температура на лягане се образуват кварца, по-ниската е халцедона. Сега гледаме за разни красотички. Ето, примерно сега тук. Това е хубаво, това е опалче. Всъщност това пак е полускъпоценен камък, но не са онези благородни опали, които ги има в света, но пак е опал.
Опализацията всъщност е процес, когато нещо органично стане на камък, тогава го наричаме опал. И сега гледаме за нещо лъскаво, блестящо. Не всеки път е лъскаво и блестящо, но да речем, че това са... Ами това... Ценно. Да, това е опал. Най-накрая аз намерих ценно. Да, опалите в България не са онези благородни опали, но пак си опал. Опализацията е процес, когато нещо органично стане на камък, се нарича опализация. Например, ако хидротермалният разтвор на вулкана влезе, да речем, в дърво, постепенно кварца, той пак е силициев двуокис, влиза в дървото и тогава става вкаменено дърво. Камененото дърво пак е вид опал. Сега този е супер красив. Нека го покажем и на зрителите само. Да. Ето това е опала. Опал. Виж, аз намерих още един. Това пак е вид опал, само че това е опализирала глина. Тя глината е била почва някога, също има органичен произход. И това е... Виж как има рисунка. Казахме, че това е ахат, един вид ахат. Местните хора са го ползвали някога да правят диканите. Това е онази голяма дъска за обработване на житото, на отделяне на житото от класа и всъщност, когато го нацепиме, той има така много интересна цепителност и се ползва за дикани. Ето го. Ето го корала, само че реката го е заоблила. Виждаш, това са корали. Ето ги коралчетата. Виждаш ли къде са? Това са корали, които вече е влязал халцедона вътре и всъщност минерала вече се казва коралит. Ето тези дупчици, които се виждат тук. Да. Така. Да. И виж, тук даже има опал на върха. Виждаш ли как Остър. Ами прозрачен. Прозрачен, и вътре има разни включения. От опалите също много хубави ахати се правят, защото има различни включения вътре. Супер е. Само, че не стърчат коралчетата, както би трябвало да стърчат, защото Арда го е обработила. Да. Един вид обработен камък е. Те сигурно са хиляди видове корали. Ето и върха. Да, това е опала. Това е опалчето, да. Удивени и заредени с положителната енергия, с която ни дари сърцето на източните Родопи, се надяваме да сме предали част от емоциите си и на вас. Благодарим на Ники, който беше наш гид. Моля, за мен беше истинско удоволствие. За нас също. Благодарим и на Българско дружество за защита на птиците. От мен, Деница, довиждане. И не забравяйте да пътешествате с нас. Чао!